Здравейте хора, аз съм Гола Дани Биджи. Сега ще вечерям. Вие как сте? Какво правите? Сега ще започваме да ядем. Имам сега спагети. За накрая ще има и десерт. Я кажете вие колко лева изкарахте на сурова година. Как беше? Натиснете по един голям лайк. Сега, ако знаете, имам 9 абоната. Искам само да кажа нещо. Ако Анди и Дани ги познавате, аз съм им фен. Ако знаете, една приятелка на моя баща е съсед, техен съсед. Вие как сте? Имате ли нещо? Здравейте хора, пак малко пауза направихме. Вие какво вземахте за подарък? Вие какво от дядо Коледа вземахте? Каква ви е любимата храна? Аз обичам да ям... Какво обичах да ям? Най-обичам като малък. Като бях малък, най-обичах да ям лимони и краставици, банани и броколи. На вас каква ми е любимата храна? Само да ви кажа нещо, в миналото видео, първото ми, извинявайте, но не можете да пишете в коментарите, защото съм регистриран като дете. Извинявайте, но може само лайкове и съскребване. Я кажете вие какъв десерт обичате да ядете? Обичате ли моркови да ядете? Аз лично обичам малко да ям моркови. Вие ходите ли на фитнес? На роботик? Записвали ли сте се на роботика? Учите ли английски? Здравейте хора, след малко съм готов и след това ще вземем десерта. Знаете ли, че аз днеска бях на английски, защото аз съм се записал на английски на роботика. Днеска сме стигнали до буквата X, днеска учихме. Миналия път учихме какво е window, какво е water,
Искате ли да ви кажа няколко думи, няколко букви? Първата дума, която ще ви кажа, е, за да знаете най-лесната дума, аби. Втората дума, която ще ви кажа, е a bag. Третата е dog. Сега почваме с буквите. Много букви ще ви кажа. Ще ви кажа до X. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Изчакайте за малко. И така нататък, и така нататък. Оставям ви го, вие да си го видите. Сега, сега идвам. Хора, аз хапнах спагетите, сега ще почвам десертчето. Само да направя едно нещо. Защото решихме десерта, сега ще видите какво е. Това са като чипса, един кафяв. Вътре има едно кремче от ягода. И решихме да го сложим в прясно мляко. За малко спрях за пауза, защото купичката ми беше малко назад, я бутах напред. Извинете хора, но за сега свършва видеото. Ако искате още такива забавни неща, да ям сладки, хубави и такива неща, просто се срещнете с мене. Ако искате да се срещнете с мене, ще ви кажа къде е моя блог Zajcer62. Хайде хора, беше ми приятно до следващото видео. А от мен, чао!